Зелените площи около бившата казарма в Гоце Делчев са чисти. Това стана благодарение на учениците от вторите, третите и четвъртите класове на трето основно училище братя Миладинови съвместно с Clean and Green Гоце Делчев. Трето основно училище за втори път се включва в кампанията по почистването. Защо го правите това? Защото е важно за нашите деца да имат чиста среда, в която да изградят своето бъдеще. Най-добрият начин да възпитаваме децата е с пример. Личния пример, който всички ние като възрастни даваме. Трето основно училище е училище с традиции в екологичното образование и възпитаване на децата в природосъобразен живот. За нас е важно да градим такова бъдеще за децата си, да живеят в чиста среда. С голям ентусиазъм малките ученици се включват за пореден път в акцията по почистването на терена и околната среда. Приятно ли е да чистите природата? Много. А много боклуци ли намирате? Ами да. Какво трябва да правим, за да не се налага вие да чистите? И да пазим природата. Защо тогава хората направили толкова много кошове за боклук, а те не ги използват? А вие хвърляте ли си боклуците в кошчетата? Ние ги хвърляме, но някои хора не искат да ги хвърлят, защото те са невъзпитани. Какво ще кажете на тези невъзпитани хора? Да направят повече така и да се изхвърлят боклуците в коша. Има ли много боклук сред природата? Има много. А според вас защо е този боклук? Защото няма много кошчета и хората няма къде да се изхвърлят и не искат да хвърлят. А не е ли редно, когато имаме боклук, да си го запазим, докато намерим кошче? Редно е. Трябва ли да си хвърляме боклуците на определените за това места, а не навсякъде, където ни падне? Да, трябва. Според тебе природата достатъчно чиста линия? Не. Какво ще призовеш хората? Да не хвърлят повече боклука, където им падни. Георги Златинов е инициатор на почистването на различни местности и със своята дейност увлича все повече хора. Как се роди идеята да създадете тази организация и да увличате хората да почистите природата около нас? Идеята се роди от нежеланието ми да гледам реалността такава каквато е и от факта, че планетата ни страда в доста аспекти и имаме нужда т.е. трябва да й помогнем, защото тя се нуждае от нас, защото в противен случай само ние ще страдаме. За месеците, в които създадахте организацията, успяхте ли да съберете много боклук и хората да повлечете след вас? Ами за последните 9 месеца вече сме близо около 2000 чувала събрани отпадъци и много други купчени обемисти неща, които не може да ги измерим лесно, но като цяло са участвали близо около 500 души вече и почти всеки един уикенд чистиме и има постоянна дейност, която всеки може да се включи, ако желая да участва. А след като сте почистили даден терен, вие връщате ли се отново да видите какво е състоянието му след вашето почистване? Често ги проверявам терените. На места има неща, които се случват обратно някой да замърси, но в повечето случаи се пази чисто. Доста добре е положението, мога да кажа, на 90% от местата. Последно време работите много добре и с училищата. Те как приемат тази инициатива? Ами, приятно съм изненадан, че насякъде съм с широко отворени обятия прият, защото това е нещо, което е хубаво да се покаже на децата и когато те се получат от този пример, след това няма да имат този проблем, пред който сме изправени сега. Защо в природата ни е мръсна? Ние ли сме виновни? Да, вината е изцяло наша за състоянието на природата в много аспекти, защото причината, поради която аз лично смятам, е, че не сме достатъчно осъзнати за ефектите от нашите действия и това, което правим, има доста дълготрайни негативни последствия в много различни сфери на планетата и няма как нашите дела да не се отразят негативно след време в още по-голям мащаб. В края на акцията резултатите са събрани 90 чувала с отпадъци от територията на бившата казарма. Сред отпадъците бяха много гуми, опаковки от храни, напитки, части от автомобили, а доволни от своята работа, малките ученици на трето основно училище изпяха химна на България.